Какви са основните топ грешки, които се правят при стартиране на бизнес? Здравейте, аз съм Аги Богданова, горда част счетоводна кантора Аргия, хората, които правим счетоводство разбираемо за всички. Това е трета част на видеото, на темата, по която заснемаме видеото. А всъщност, говориме за основните и големи грешки. Изгледайте предишни две видеа. Смятам, че за хората, които искат да стартират бизнес или вече са го стартирали, би било много ценно да видят. Ако имате още въпроси, продължавате да ги задавате, ние ще продължаваме да отговаряме. Така, чакайте, че аз съм си ги написал тук на лича, за да не пропусна някое. Така, разрастване на бизнеса преди да сте изградили здрава основа. Много често в обучението, които правиме, аз използвам един пример, който много ми харесва. Представете си бизнеса ви един строеж. Ако вие първо не изкопаете достатъчно дълбок ров, за да може да дигнете достатъчно висока сграда, вашата сграда много бързо ще падне. След това, когато изкопаете този ров, трябва да сложите добра основа. Не може да сложите просто някакъв чакъл метна там. Слага се бетон. Лее се, чака се, слага се арматура, за да може след това всичко останало нагоре да бъде здраво. След това се гради, стени, прозорци и така нататък. И това нещо не става така и сградата не е готова. Тя се строи. И ако един от етапите не сте го направили както хората, той ще издъни цялата сграда. Същото нещо е с бизнеса. Бизнесът е стъпка по стъпка. Ако не бетонирате всяка ваша стъпка, по време на бизнеса и на работата, винаги ще има моменти, когато ще има буря, вятър и много други неща, затруднения, които ще ви буквално връщат назад. Ако вие, когато навърнете назад, нямате здрава основа, в която да стъпите, вие от 7 ще паднете на 0. Ако сте изградили стъпките една по една и твърдо, каквото и да стане, вие може да се върнете една крачка назад, защото там има какво да ви подпре. Така че експандването, така да се каже, в днешно време, в случая на български, разширяването на бизнеса е супер нещо и е много ценно и много важно. Защото равното е равно до един момент, след това то пада надолу. Няма вариант да се качи нагоре. Така че ако искате бизнеса да расте, трябва да рискувате да го разширявате и да правите много нещо за него. Но само и единствено, след като наистина сте видяли всичко, изчерпали сте, направили сте, изградили сте всичко на тази стъпка. Тогава отидете на горната, защото иначе падането много боли. Следващото нещо, което съм си записала е гониш визия, а не качество. Във времето, в което живеем в момента, визията е брутално важна. За съжаление или не. Всъщност визията винаги е била важна, защото онази приказка по дрехите, по външния вид те посрещат, по другото те изпращат. Си важи с пълна сила. Едно време беше просто, когато тиеш на среща, нали, те приемат първо така, след това като почнеш да говориш, ще приемат унака. Сега тук всичко, начинът, по който се прави вече бизнес в днешно време, основно е онлайн, основно е това как ще изглеждаш, как ще говориш, какви бижута носиш, какви дрехи носиш, колко ти е фенси колата и така нататък. Което наистина е важно. Но ако вие се концентрирате в изграждането на перфектната визия, особено онлайн, защото това е много лесно, защото слагате едно филтърче, което променя, да се казва, и изгледа ви всичко останало, слагате отзад един бекграунд, който не е реален, слагате един нереален офис, слагате една нереална кола, слагате един нереално съществуващи служители и вие вече сте върха на сладоледа. Супер, но това е ежедневка. Ще бъдете издухани изключително бързо от пазара. Защото пазара, като всяко нещо, вие самия, когато купувате нещо, не бихте искали да купите въздух под налягане. Следователно, когато вие правите бизнес, не дейте да позволявате да се хлъзнете по правата, която в момента е много така отявлена, на визията. Само на визията, извинявайте. Зад визията ви и по-скоро първо трябва да има качество. Упоритост, сигурност, да знаете какво правите, защо го правите и как го правите. И тогава застанете с визията, поработете върху визията си и застанете отпред и покажете и визия, и качество. Защото ако останете във визията, дългосрочно хората ще си тръгнат от вас и няма да има никакъв смисъл от всички усилия, които сте положили, всички пари за реклама, от всичките филтри, които сте си купили, и всичките модерни дрехи, бижута и така нататък. Хората на края на деня ценят качеството абсолютно във всяко нещо, което искат да купят. Могат да се продължат да купят веднъж на визия, втори път няма да се получи. Така че ако искате бизнеса ви да не бъде еднодневка, мислете за качеството преди визията.
Ние сме вашите онлайн счетоводители и за още съвети продължавайте да ни гледате, абонирайте се и продължавайте да задавате въпроси. Аз хващам компютъра и започвам да отговаря на въпросите ви.